Днес ще говоря за скорпионите и любовта. Здравейте, скорпиони! Днешната тема е един малък подарък за вас във вашия месец. Избрах тази тема, тъй като вие сте най-страстните създания от зодиака, защото за вас любовта е всичко или нищо. Втурвате се във връзките си с тялото и душата си. Любовта и страстта са неразривно единство. Дълбочината и силата на вашите чувства и емоции са като ураган, като стихия, чиято сила може да бъде доста всепоглъщаща, но градивна и творческа. Интересното при вас, скорпиони, е, че сексът играе много важна роля в живота ви, но вие успявате да овладявате това и не позволявате да ви ръководи. Знаете кога, разбира се, да използвате сексуалната енергия, за да упражните власт над другите и успешно да ги манипулирате. Вие сте тези, които най-умело може да се гмурнете по повърхността и да достигнете до най-дълбоките води в живота и в чувствата на хората. Магнетичното ви присъствие, силната сексуалност са тези, които привличат неустоимо околните. Мистериозни и дръзки, сте способни на всякакви промени и сте единствените представители, които могат да възкръснат от пепелта, като птицата Феникс. И така, вие винаги можете да започнете от начало. Ще направя кратък профил на жената Скорпион. Ти си енигматична и съблазнителна, женствена с магнетичен поглед, силно въздействаш и омагьосваш противоположния пол. Интуицията ти е силно развита и умееш да долавяш и най-малката промяна в другия. Имаш изключителна памет, така че рицарят на сърцето ти трябва много да внимава да не те обиди. Друго, което трябва да знае половинката ти за теб, е, че изключително емоционалната ти природа е умело прикрита и трудно се разкриваш до край. Ти умееш да се владееш и изглеждаш много властно. Трудно намираш своя избраник, но обичаш дълбоко и страстно, както никоя друга. Много важно за теб в взаимоотношенията с любимия е доминиращата ти роля и контрола на чувствата, който искаш да упражняваш. Обичаш уюта, имаш нужда от сигурност и материална, и духовна. Ето това си ти, жена Скорпион. И който мечтае да спечели сърцето ти, трябва внимателно да изслуша всичко това. А сега ще надникнем в краткия профил на мъжа Скорпион. Ти си с изразителни черти и проницателен поглед. Умението ти да съблазняваш Скорпион е пословично, а хипнотичният ти поглед е силно въздействащ. Ти обичаш да споделяш емоциите си по време на любовна връзка, изпитваш нужда половинката ти да приема авторитета и страстта ти безпрекословно. Вулканичната ти природа изисква физически предизвикателства, за да изразходваш силната си енергия. Твоите убеждения са твърди и си почтен, с което печелиш доверието на хората. Ти обичаш да изследваш дъното на океана, което те потиква да проникваш в скритите неща на реалността. Затова жените, които искат да те привлекат, трябва да бъдат загадъчни и мистериозни, интересни и дори нестандартни. Ти обичаш завинаги, разделяш се завинаги, всяко решение е завинаги. Затова половинката ти е добре да знае, че всички обрати при теб са завинаги. Ревностната ти природа те прави изключително закрилящ и жертвоготовен към любимия човек, но веднъж предаден, ти никога не прощаваш. Ето това е мъжът Скорпион и която дръзне да му бъде любима, трябва да бъде готова за една голяма и единствена любов. В следващото ми видео ще ви разкажа кои са най-подходящите зодии за вас.